Здравейте, аз съм Тровеге. Ние ще играя Clash of Clans. Мисля за сега да дам диаманти, джемове за Танхала. Вижте, много се вълнувам. Не съм ги купувала с пари. И това сега е момента. Бам! Тъха седмица! И сега помисля вече. Тук до мен е един човек. Който е голям пич. Голям той. И дет се мъчи да ми провали клипа, но няма да стане. Няма да стане. Мака ти е тъпо, бе. В. Ангол. В. Не ме дишказа. Бомбиче бояка. А, да, бе. Даже и това. Опора. Тук сега много интересен. Мисля сега да си купя тези деца за по-малко. И дали да го пусна? Няма, бе. Въздикам се, няма да ставам груш. Така, сега пускаме банана. Ама за жалост имаме само един билдър. Ще пуснем така и... Чакай малко, ще пусна. Пуснаха един Теслата. Пип. Така. Това. Ще го провалим. Но първо ще спусна един Теслата. Ще сложим ето тук. Намалихме го. Така. Това ще го развалим. Така, ще пуснем. Оптия забравих да ги сложа. Така. Стига слава. Много е гочно другите профил да се тъхат седмица. Ти си ботляк, бе. Аз съм бомбиче. Ти бояк. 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 Ще чакам мисия да атакувам. Ще опирам ресурса. Аз ще нападна. Не нападай, бе. Вече съм пренадредил, бе. Спри бе. Добре, бе. Дам съм ти да играеш на бомбич, не на
Clash of Clans. Той сляпо. Плаша. Че са тъбе? Стига са. Лихите. Се нарича бахчета печета. Да, и какво? За ще един удар ли искаш? Мама, че пак бе. Абе, отде пак ги бе. Абе, твоята сложи тук, бе. Аз се сложих тук, бе. Май са тук. Те му... Моята ще бра. Той само, че гаща. Моята е къща, добре. Що ме твоята е къща? Няма проблем. Твоята е къща, твоята. Тогава Ако пиете, бе. Закуда бе те педали. Да, те бе в айчо. Да, ще ме глад. То твой как е това? Арна падай го, бе. Що пак бе? Ето е слабо. Маник. Маник то спера си. Да си. Тук сега малко да проредим. Че пак си едно про. Голям съм, братче, голям съм. Голям си слабак, братче, голям. Аз като ти, бе, брат, как да ти, бе. И не можа да го взема, но все пак взех малко. Нищо, ти 24 куца ти. Бах мамната, бах тинто, бах майката, бах ми курвата, бах ти курвата, бах курва. О, Кога 10 секунди. Този големия ще искам да го пусна. Ама нямам достатъчно. издърт ли си, бе? Да, нямам. Ще пусна той. За един ден. Трябва да си го вкараш някъде вътре. Аз нямам нито едно, което да го карам. Не. И ще го пусна, бе. Трябваше първо градките да се апдейтна. После с еликсир. Хора, драконите. Забравя ги и тя. Хора, народ БГ се... види! Върнах се. Извинете за безпокойството. Опа, едно безпокойство.
Ти само за барбиримчета. И хора, много готини съм такова съм. Да, до бе, седем. няма тахалосен, брат. 7. Бах, тахалосен. Пъпа там и казвам 12. Да. Бах, ти мъдрата, брат. Какво направи ти, бе? Бах, майката, бах, чулото, бах, курвата, бах. Първата коза за едно джемче. Стига. Знаеш ли, брат, има за едно геймче. Кой ще взя? Как пада ти в плануара? На този план скоро ще стана лидер. Казвам, сигурен Да. Мисля това да е за клипа. И от мен, чао!